И здравейте, хора! Днес ще играем третия епизод. Какво? Не евент. Админ евент. Не, това го затвориха. А то нема спават никакви иксове на този тъп тредмил. Фу праса. И аз си похарчих някакви ребърти за някакви тъпи работи, дето буквално не спават някакви иксове, буквално тия тъпи, нали мамицата му. Мамицата ще му еба на тата по-игра, бе. Roblox and Legan. Аз още нямам левела за World 3, бе, онери тъпи. Като нас. But for free, бе, я бета. Чай да видя дали мога да си го спомня. Чакайте. Бейте 100 тъп трени. После ми даде за следващия ребърт 3 билона спи. И още тая пица. Аз съм 327 левел и аз не помня кой левел бех. 380 ми трябва за другия ребър. Аз съм 154 спид. Сега ще пробвам някъде да мина това тъпо цунами фурия там. Или то ми трябва 380 за ребърти. О, X500. Окей, това ще ми подобри левела. 155 спица. Окей. Let's go. Има админ евент в keyboard. Escape. Опа. Омага. Чайте ви да приявра дали имам това. Да, имам. Че да стракна ребърта, че съм 334 левел. Чакайте сега.
Аз съм 340. Сяна, аз съм 340. Аз съм 340 левел. Аз съм 3. Трети кой левел си? 390. Трети почти. 393 почти. Умере в третия ура. Не знам кой си това умира. Заспал. Я будай. Един. Аз съм 342 левел. Ти колко скорост си? Хора, ето ме. Да буквално се страдам, че това е с третия урод. В момента придея малко е бърз, но... Оп! Хора, с тази скорост дали му мина някой нива. Я не знам колко скорост ми е. Recommended. О мага. Раз буквално му мина целия мап в тази игра. О май гад! Защо този режим сами се пусна? А не. На пица евента. Кой левел си? Сяна. Кой левел си? 393 ли? Или 393? 393? Не! Защо ме изгони? Защо ме изгони буквално требнило? Не! Пак ли то? Отваря някакъв. Летния 150 спит, окей. Знам, аз искам веднага отивам да тренирам. Той в админа близо на третия урок, ама не знам защо. Ти кой левел си? Не съм. То след 13 минути свършват обявени. Трети няма да успеш. Аз в момента с 161 спи и аз трябва да се разбъртвам горе-долу. Да става. по тебе. Тя не активираха тикването. Защото един път на един се активираха тикването. Вънстъна напуска с това време, но това на последния дни на близ. Крепър. 10 спели да Вина блюза е базното. То ли влазно е а не е бързо опа. Ако искаш ела на него. Сяна! Хиляда спи! Там на вина блюза. Ела баба е като бързена. Като 10 спици си дай много спи. И така
само идеш в третия world. Ела. Изяш пицата и то ще ти даде максимално много спид. Тихомир спамна 1000 XP в Keyboard Escape. Чакай. Добре. Да, и то с 150 спидов има. Защо ме дискаретна от играта? Се начакай ме дискаретна малтъпът. Дискарет. Риканек. Дайде бързо риканек. Бъбъй. Че. Май ще се ме телепортне опървия. Мъкни, бе! Ана. Чакай, тръгни си. Ето и тебе. И съм едва 346 лева. И кой си? 390 някой. Не бе, сега не е абонат. Той само ще ходи. Още 3 левела. Не, още 2 левела. Той стана бавен. То след 8 минути приключва евента. Апдейта. Вече е бърз. Не толкова много бърз. 500 XP. За 7 минути свършва апдейта. Оф, това го изяждам. 5K Wings ми даде. Сега като изгибя на тия ми дава по 5K Wings. Как е това, бе? Къде требила? И аз... Брат, спрете се, бе. Брат, ленце ти като ги бия, сега ми дава по 5K Wings. Брат.